батерия. Ба има бе, тя е голяма. Абе голяма тя, ама нямам тяга. Нямаш. Нямам тяга, стоя на едно място. Като не ще да виси като... Защото е малко итлото, му да казвам. Дойде 9-5. Ще ми е зор да ти повъртя покрай тебе малко, ни малко и не слуша кормилата ли са ми. Много хубав самолет. Слуша ли, в смисъл, че лети перфектно и ще виси. Малко по-голяма перка. Не слуша той, виж как се върти нормално, тук се лети в... Само да не го шибна в земята. От много игра. Няма като го духне ветъра. Значи това му е батерията, само по-голямо витло. Ще се опитам да го кацна. Вятъра